Добър вечер, драги съселени от нашето село, които четем нашата Библия, в която пише: никой не може да служи на двама господари, защото той служи на много повече господари, не на двама. Няма как да служиш на двама господари, това е Матей 6:24. Само ще започна да изброя. Единият господар е ума, на който служим. И честният мошеник много добре служи на ума си и, както виждате, тръка. Вторият господар е сърцето, чувствата, емоциите. Нима не си служиме на емоциите? Е? Така ли? Третия господар е стомаха, корема. Това не е ли господар? Като присвие и като каже: гладен съм, и така, палите кръчетата и всичко това се подчинява на неговото, и чувството за глад се превръща в заповед да се търси храна и ние превключваме на скоростта за ядене. Ами за оная работа? А? Чували сте поговорката: ум царува, ум робува, ум патка пасе? Ето, станаха до тук трима-четирма. Ами на господарката кой служи? А? Коя е господарката? А на малкия господар? Внука? А на големия господар, сина ми? А на младата господарка, дъщеря ми? А на дъртата господарка, тъщата? Скивахте ли колко господари има? Верно, не може се служи на двама господари, защото се служи на много повече. Сега, честният мошеник, не му вервайте, вие така и въобще дори може да не го слушате, защото той си ги плямпа едни такива, защото на лудия му е лесно, не? Вие виждате колко луд е честният мошеник да може да поддържа всяко едно такова темпо. Кажете ми кой е по-луд от мен и от вас и кой може да поддържа подобно темпо на излъчвате. Имайте предвид, че карам на ръчна спирачка. Постоянно се сдържам да не пускам лайфове и си викам: Лиди, те ще ме помислят за луд. И действително е така. Всичко това са глупости, защото до момента не става въпрос да служим на Бога. Значи всички тези господари, които ви изброих до момента, нито един от тях няма отношение към Бога. И много само като се замислите, ококолете си и се огледайте около страни и вижте в село глупогледец. Ами парите? Кой служи на парите? Е? Виждате разни такива, дето се стиска, дето такова. Ами на колата? Кой служи на колата? И колата му служи, обаче и той служи на колата. Невъзможно е да живееш и да служиш на двама господари. Верно е. 100%. Ние не си знаеме господарите. Давам ви доказателство, поредно доказателство за това как един глупак от село глупогледец може да разсъждава върху библейски текстове, върху които разсъждават и ги четат милиони хора. Нали? Аз не продължавам, защото ще намрази един и ще обикне другия, или към единия ще се привърже, а другия ще презира. Не може да служите на Бога и на мамона. Първо да ви кажа, Бог няма нужда от слуги. От слуга има само той е нужда, който не може да си свърши работа сам. Значи аз нямам нужда от слуга, която си бъркам в оная работа. Нямам нужда от слуга, когато, добре, за другата работа няма да говорим, нали, да си бъркам в ушите.
Нали, сега, до сега не съм, нали, и сутринта като хора да се подмивам тук и там, нямам нужда от слуга. Значи този, който може да си върши работа сам, не съм от необходими слуги. И затова мога пак да ви цитирам Исус и да ви фърла там в една тема, дето той казва, обаче няма да го цитирам, защото не се излагам. Защото виждате един прост търгаш, един некъв си честен мошеник, ако се замислите малко върху думите, ще се окаже, че в Библията има много такива неща, които могат да накарат да се замислиш, защото те уж са верни, а всъщност не са верни. Първо, кой има нужда от господар? Питам ви, кой има нужда от господар? Кой обича господаря си? Е? И затова е казано в Библията, обичай Господа като себе си. Питам ви, ако вие бихте обичали Господа като себе си, дали в Библията трябваше да има такава заповед, обичай Господа като себе си? Е? Там е писано, обичай врага като себе си. Значи първо трябва да имаш враг. Значи първо създаваш враг, за да може после да кажеш обичай врага като себе си. Ако ви завъртете такива шайбички, така малко да се позамислите, ще се позамислите и ще стигнете до заключението, че или честният мошеник е мошеник луд, или че Библията не е верна, точна, или и двете заедно. Защото аз ви казвам, ето сега, ако загаса лампата и не мога да чета, или съм просто неграмотен, аз как ще прочета това нещо в Библията, което го пише? Е? Значи, а ако аз не мога да ги чета, кое лукавия създава? И ти какво знаеш за лукавия? Ти ял ли си лук, бе? А? Лук, кое е вярна? Кажи, кое е вярно? Типа, големия специалист Калин ми говори, че кое е вярно, бе? Я първи ми кажи, кое е вярно, бе? Ти правиш ли разлика между вярно и между истина? Защото има неща, които са верни, но не са истина. А има неща, които са истина, но ти не можеш да ги приемеш, че са верни. Защото умът ти служи на друг господар. И когато ми говориш за лукавия, да знаеш, че хората, нали, особено те, дето са малко лукави, нали, а те, които правят буклук, какви са? Дето днеска ви показвам там на околовръстното буклуците, а? Кой прави буклук? Е, той е лукавия. Кое е вярно Библията? Вие кажи, кой написа Библията? Бог ли написа Библията? Ей, лъжльо. Примитив. Питам те, Бог неграмотен ли е? Избягал от първи час, от първия клас и не е научил буквите и не може да си напише една Библия, тафанал тук разни глупаци да пишат Библията. Е? Ей, нема да ядосваш честния мошеник. Ей, сега ще ти скочи и ще ти изпия. Нищо няма да ти изпия. Тебе не искам да се занимавам, нищо не искам да пия от тебе. Аз да не съм пияница, бе, да не съм пиявица, бе. Ще пия аз от тебе. И ме отровиш веднага. Ей, вижте, усетете, когато не съм скаран със сина си и когато всичко нещо върви, а то върви, защото не съм скаран със сина си. И после вие ще ми говорите за единство на син и на отец. Ма това нещо, първо, не мога да бъде верно. Ще ви кажа защо. Бог с никой не се е плякал. Бог няма жена. Бог не се размножава, защото той е един единствен. И няма нужда да се размножава. Следователно той не може да има синове. Разбрали, Калине? И да не продължавам нататъка. Защото Бог няма и такава работа. Да си разхожда насам натам и
и като носа да си я показва на той и на он, избирателно. Помисли! Значи, ако смяташ, че Бог има такава работа, ти богохулстваш. А ако Бог няма такава работа, откъде дойде сина му, бе? Е? Не се базикай с честния мошеник. Защото го вкарваш в размисли и той служи е на този господар. А този господар е точно от лукавого. Защото по-лукаво нещо от човешкото его няма и ако търсите някой глупак, ето го глупака. Ако търсите някой лукав, който винаги може така да извърти нещата, ето го. Измести ми центъра на тежестта и на вниманието. Аз иска да ти приказвам за небето, ама ти ме бръкна тук в това и ме изкара от равновесие. И аз сега, ей, усетете колко хубав ден беше днес. Ама хубав ден, да хубав ден. Само дето много задръстване бе, не можахме да се приберем от Костин Брод, сигурно един час пътувахме. Ма то много недоволни па се качили на разни коли, па тука по околовръстното. Едно време не беше така бе. По времето на Тодор Живков, къде беше така бе? Нямаше коли. Нямаше и бензин. Ма вие какво мърморите бе? Нямаше и молефони. Да, чакахме по 5, 6, 7, 8, 10 години да ни прокарат телефон и за кола. И вие милеете за това време. Ма какво му беше на времето? Времето беше добро. Времето винаги е добро. Обаче ние не сме добри. Винаги сме недоволни. И ще ви обясня защо. Защото нямаме съзнание. Защото ако говорим за Бог, Той е върховното съзнание. И аз не знам кой е измислил тая дума Бог. А? Тя дори не е българска дума. Ако се позамислите, Бог в Германия е подредено, но не мислят за втора класа мангасирани. Точно така е. Даже не сме втора класа. Даже сме много по-надолу от втора класа. Да, защото, виж, погледни улиците, погледни липсващите от туалетни, обществени, погледни поведението на хората, погледни тяхното мислене, виж Байганю, виж Андрешко. Аз продължавам да ви казвам, че никой не ни обича, а то самите ние не се обичаме. И аз ви питам, ако ти не обичаш себе си, как ще обичаш Господа? Ако ти не уважаваш себе си, как ще уважаваш Господа? Па ти себе си не уважаваш. Може ли толкова години да живееш и да не се грижиш за зъбите си? Примерно, и като я окажеш някой път, е така, два зъба и половина, а е така, и... или пък да ухнеш така и около тебе да се разнесе воня. Или пък да не продължавам нататък, че тръгнем по лоша линия. Аз ви казвам, че Байганю и Андрешко са много кофти същества и за съжаление тук в България има много Байганю и крадат. И крадат. Ето вие сега може би, докато слушате честния мошеник, ще си помислите, че никога няма да откраднете. Но всъщност ние крадеме дори с работата си. Ето, примерно нещо, което струва 5 лева, ние го продаваме за 10 лева. Това не е ли кражба? Това не е ли изнасилване на клиентите? А защо в света има толкова много касиери? Аз ще ви кажа защо. Да не се краднат парите. Да парите да са под контрол. И защо има толкова много складови, начални складове? Защо?
да не се крадне стоката. Това, ако ние бехме машини, каквито сме, ние никога нямаше да откраднеме. Защото нямаше да имаме чувство за собственост. Нали, мравката може да открадне, но тя го носи в мравуняк. Да, пчелата може да отиде да вземе медет, прашец, но не го носи на друго място. Тя го носи в кошера. А ние какво правиме? Ние сме като туморите. Гледаме се нещо, да заделиме така и т.н. И гледаме само каквото и ще ми говориме за Бога. Опа! Ето, казвам. Никой не може да служи на двама господари. Ще ви кажа защо. Защото ние сме негодни да служим. Ма какво бе, хващаш един крадец и го слагаш да служи, а той крадец. Хващаш един глупак и го каже служи, а той глупака как мога да служи, освен глупо. Така е в село Глупогледец. Тук сме събрани, все глупави и само честни мошеник е малко по-малко глупав, отколкото останалите нашего брата. Исках да ви кажа, че е той господар тук, по някой път, не е толкова простак, той е интелектуален. А е този господар тук, той е емоционален. И давам ви доказателство. Имаме централна нервна система с център е тук в шишарката. Имаме симпатична нервна система, която има център слънчевия сплит. Някой от вас сега, може би това не са го чували и не знаят, че всъщност ние имаме две централни нервни системи. Една от които е менталната, шменти капелито, а другата е в слънчевия сплит. Питам ви сега, тези централни нервни системи не са ли, не говоря за третата, ето се намира там, долу, там, яйчниците и не знам си какво, и шишарките. И, не, макар че и там има такава, нали, когато, нали, става опасно. Когато е казано в Библията, ние трябва да разбереме, че има нещо, което е много точно и много верно, но в същото време то не е истина. Ето. Питам ви, като е казано в Библията, ако те ударат по едната страна, ти трябва да обърнеш другата. А ако те ударат по другата, какво трябва да направиш, а? Там не е писано какво трябва да направиш, като ударят по другата страна. Аз мога да ви кажа. Не е писано и ако те ударят по другата страна, мога да отвърнеш. Не, защото не е писано и не е забранено да отвърнеш, ако те ударят и по другата страна. Значи първо те ударят по другата страна, след това те ударят по другата страна. И аз третия вариант е, ще ви кажа какъв е, да кажеш thank you, благодаря. Защото ти си разбрал, че той, който си приел за приятел, той ти е, не ти е приятел. И той, който си приел за ближен, въобще не ти е ближен. И няма защо да се ближиш с него. Драги, мили, мои съседи, изместих си центъра на тежестта от Калин тука, който ми обяснява за Германия. Първо, Германия няма такова нещо. Германия е една дума. Германия е една географско понятие, в което живеят глупогледци, които са по-чисти от нас и които са по-трудолюбиви от нас и които са малко по-умни от нас. Но не може в една дума да живеят 75 милиона глупогледеца. Аз затова ви казвам, че село Глупогледец е едно огромно село и направо оттам лизга и отива в космоса. Защото те неща, които ви приказват за небето, трябва да се замислите защо ангелите падат. Значи някои ангели не падат, някои ангели кацат. Нали? Някои ангели се спускат с парашут. Нали? Има най-различни ангели, има най-различни дяволи и да ви кажа, само да ви замисля, че не всички сме от един отбор. Значи, примерно те, които са големите гении, като
Те, които създават интернет, като те, които създават новите технологии, дори ние не знаем кои са те. Ние ги използваме и вървиме по техния път. Ето сега. Космическото муле, тапанар, честният мошенник ви говори по молефона. И вие стоите и го слушате, някой от вас, и може би мислите. И всъщност честният мошенник сега ви манипулира. Защо? Защото го гледате, защото го слушате. А дали със слушането чуваш това, което казва честният мошенник? Дали разбираш това, което казва честният мошенник? Защото честният мошенник може да каже едно, а вие да разберете друго. И винаги така се получава, защото всъщност всяка една дума е като една чаша опаковка, в която ти сипваш нещо, обаче това нещо, което ти го сипваш, не е това нещо, което той го пие. Той не разбира вкуса на това нещо. Същото и с Исус. Същото и с Библията. Днес създадах понятието робот и роботка. Значи, чакай да видим дали има такова понятие в интернета роботка. Значи, имало бе. Имало такова. Ето, видиш ли, дори имало във Facebook група роботка и сега да видим някой работа для тех, кто хочет зарабатывать. Работа для девушек. Значи това не е, най-вероятно това е нещо на украински. Българи изработиха секс-роботка. Която прави мусака, надебелявате и ви изневерява със съседа. Подгомер. Млади изобретатели от Подгомер обявиха, че са създали първия наистина реалистичен секс робот, който ще струва майка си и баща си. Според техничарите от намиращото се до град Нови Искра село, те вложили в роботизирания интимен партньор реалистичен изкуствен интелект и умения, които го правят не само секс кукла, а и спътник в живота. Какво да правим ние с господарката? Господарката вече ми е господарка и тя не е мой секс партньор. Тя е съществото, което направлявало живота ми и благодарение на което аз днеска мога да приказвам подобни глупости, без да се срамувам от това. Сега, майтапите са майтапи, значи не съм измислил днеска понятието роботка, защото имало такова понятие. Аз си мислих, че съм измислил такова понятие, защото всъщност ние сме мъжките роботи, и ние сме роботи, които не си мислиме, не допускаме, че сме роботи. Колко много глупости мога да изговоря за единица време? Това се нарича капацитет. Това се нарича силата на потока на глупостта. И най-вероятно тези глупости се свличат от Витоша, е така, падат. И къде падат? Падат на честния мошенник от тиквата. И честния мошенник там е сложил едно цвете и от време на време вади глупости от главата и ги слага на цветето. И защото си прибра цветето от балкона, защото ще дойдат слани и цветето да не му увехне. Както му увехна онова цвете. Не, това не беше небе цвете. Това е работа. Той и честния мужик не вехне и съхне, но това става много бавно, защото това тъпо копеле практикува разни йога техники и прави се на вегетарианец и диша. Е така, диша като всички останали, но малко по-особено. Няма, днеска ви натежах малко с предавания. Исках да ви приказвам за небето, исках да ви приказвам за състоянията, исках да ви покажа, че не всички състояния са божествени. Има състояния, които приличат на божествени, но те не са божествени. И понеже тук ми се измести центъра на мисленето, ама аз като че ли имам някакъв център, бе. Ма погледнете как витая насам на там, бе. Тук хвана едно, там хвана друго, там хвана трето, къде ми е центъра?
Къде ми е центъра? Тука, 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 в левия пръст, десния път. Самата идея, че имаш център, е пълен абсурд. Значи хората са измислили това центъра за нещо, което то не съществува. Къде ни е център? И тук ще ми говорят за една цена. Къде ти е цената, бе? Безценен бил живота. Ми много ясно е, че е безценен живота. Той няма цена, той не струва нищо. Той е безплатен. Каква е цената на живота, за който никой не е платил нещо? Каква е цената на морето, бе? А цената на слънцето каква е? А цената на въздуха какъв е? Каква е? Само като чуеш думата цена и център, веднага разбираш, че срещу тебе стои меркантилно същество, което иска да те прекара. Той не си знае неговия център къде и ще ми пита моят център къде. А моля ти се. А ние сме мошеници. Мога да обърна начин на приказване и да ви кажа, че днеска беше страхотен ден. Толкова добре се чувствах, толкова красиво се чувствах. Моля ви, ако искате да се чувствате добре и красиво, хранете това. Хранете с чувства това. Хранете с секс онова. Защото тялото иска своето, сърцето иска своето, ума иска своето. Защото когато някой злоупотребява с едното или с другото, той изпада в кофти ситуация на едно птиче, което лети с едното крило. Видяли ли сте птиче да лети с едното крило? Видяли ли сте някой, който да ходи с един крак и да не е инвалид? Или да подскача с един крак? Не. Необходими са два крака. Следователно са необходими двама господара. И ти, ние, трябва да служим и на двамата господари. Единият господар е ума и вторият господар е сърцето. И трябва да ги слушаме. Тук е въпроса, когато слушаш мислите си, се храня за негативизъм. Ти не се храниш, бе. Ти, просто думата негативизъм е много интересна дума. Тя е само една дума. Това, което, с което се храниш ти, не е точно негативизъм. Ти се храниш с околното. Значи ти си въобразяваш, че се храниш с негативизъм, но ти се храниш от околното. Ти дишаш околното. Ти пиеш околното. Значи ние не съществуваме тук нещо така и не се храним ние, а нас ни хранат. Защото околното има грижата за нас да ни даде светлинка, да ни даде топлинка, да ни даде материали да си нахраним, да направим къщата, да ни даде пари, да се излъжим един друг, да ни даде жито, да ни даде еди какво си. Какво се храним ние? С всичко това, което някой ни е дал, някой, който се грижи за нас. Ти можеш да се храниш с каквото искаш. Въпросът е, че ти липсва съзнанието. Защото когато се храниш безсъзнателно, каква е разликата между мен и между вас? За мен напоследък храненето е направо богослужение. На мене към храната се отнасям както към господарката и към тъщата и към малкия внук. С много голямо внимание. И храната ми се отблагодарява. Защото всъщност, Калине, когато се храниш с кофти емоции, не можеш да отидеш много надалече. Не трябва да имаш неприятни емоции. Може да имаш. Аз също ги имам, само че когато се храня, се опитам да ги оставя настрани. Защото, казвам ти, каквото се храниш, такъв си и каквото мислиш, такъв си. И напоследък вие усещате как леко по леко
и гледам небето. Защото там в небето, в безкрайността, някъде се крие този Бог, за който ние наричаме, че е Бог. А той е безкраен. И няма да ти прикавам повече, тук ще прикавам честния. Исках да ви кажа, само ако искате да медитирате, моля ви се, ето това е едното същество. Ето това е другото същество. Честният мошеник в продължение на много години изучава тези мъдреци и ето Библията, ето тук отпред, няма как да ви я покажа. Вие виждате как всеки път, когато имам възможност, дори когато нямам възможност, аз се хващам към някой библейски текст. Мъдра книга е. Каквото и да приказваме, мъдра книга е. Само че по някой път там попове разни свещеници са злоупотребили. Това не е тая книга, която е била създадена едно време. Тая е книга писана, преписвана, дописвана, преформулирана, така направена, защото някой да има полза от тази работа. А винаги ползата на някой е насочена против ползата на другите. Не ви приказвам против Библията. Напротив, Библията е страхотно четиво. И е хубаво, полезно е, ако приемете, че ви харесват разсъжденията на честния мошеник, да знаете, че тези разсъждения не можеше да ги няма, да ги има, ако не беше Библията, ако не беше този, който ни е създал, ако не беше този, който ни е написал книгите и този, който ни оформя ума. По-лошо нещо от нашия ум в нас няма. Защото ние с ума създаваме собствените си нещастия. Друг е въпросът дали ума има нещо общо с Бога. Защото тук вече може много да се разсъждава, защото Бог е съзнание, но не е ум. Отново да кажа, думата ум, думата умрял, думата мумия, думата чума, думата скумрия, думата кокумицин, кумчувал, шокумалиса, това са все негативни думи. И когато видите някой, който е умен, да знаете, че той задължително е негативен. И ето сега, тук, където Калин, Калине, няма да ми правиш кал. И щото? Ще станеш вокал, като станеш на моите години. И нали знаете, на някои хора е така, като мине климактериума и почва да приказват е така, като стрина пена. А? Оставам ви в размисъл, оставам ви в страхотното си удоволствие, защото днеска беше един прекрасен ден, в който нищо не се беше изменило в сравнение с вчера и с ония ден. Единственото нещо, което се изменям, това съм аз. Защото ние имаме шанса да се изменим и изменяйки себе си, изменяме и нашите представи за света, а света си е винаги един и същ. Ето, няма да ви показвам цветето. Гледам го различните дни, го гледам и го виждам различно, а по някой път дори не му обръщам внимание. Не е проблема в цветето. Проблема е в честния мошеник. И! Оставам ви. Днеска ви беше, на колко места ви заведах. То там на носилки хора, там в разни такива истории. Направете си живота интересен. Няма кой да ви направи. Ако смятате, че честният мошеник ще ви направи живота интересен, вие сте в дълбока заблуда. А ако смятате, че някой друг е в състояние да ви направи живота интересен и смислен, това е пълна заблуда. Обаче за това трябва да учите, трябва да четете, трябва да сте отворени за знание, да сте отворени за включително и за проблемите. Не случайно имаме проблеми ние. Но няма думата проблем, преди думата роб. Ето, още един роб. Значи, когато имаш проблем, ти си роб на проблема.
Ето, проблема се явява наш господар поредния. Имаш проблем и тичаш да си решиш проблема. Ходи ти се по нужда и ставаш слуга на задник. Иначе ще изпуснеш компресията заедно с съкровището, което си произвел днес като пчеличка или като червей. Имаме шанс. Когато ви покажам тъпата си физиономия и разсъждавам върху тези истории или тези случки, правя го и заради вас, и заради себе си. Защото докато се опитвам да ви приказвам на вас, аз мисля. И това е изключително полезно за мене. Остава това да е полезно и за вас. Защото няма да продължавам, ще спра до тук. Ще остава едно многоточие и ако утре в моята шишарка каца някоя друга муха, бръмбър, чела или мравка, летяща, аз ще ви запея съвсем нова песен, като славечето, което сутрин се появява и то не се интересува някой дали го слуша или не. То пее за собствен кеф. И мене по принцип, аз не знам дали ме слушате или не. Аз като откачен тук си пея на себе си. И така трябва да бъдете и с вас, защото мисленето може да бъде песен, защото чувствата могат да бъдат песен. И живота може да бъде прекрасен и щастлив. Може да бъде. Но това зависи от нас. Лека нощ!